Едно бързо видео от прохода Албула. Не е много известен проход, но много приятен за каране. Доста мотористи. 2315 метра. Доста над линията на високата растителност. Ето, както се вижда, наоколо почти няма висока, не почти изобщо няма висока растителност. Което значи, че сме доста високо в Алпите. Доста високо. Албула не е много известен, обаче е много приятен за каране. С уникален асфалт и страхотни завои. Няколко бързи кадъра. Нямаше място тук къде да спра мотора. Точно до табелата. Пълно е с мотори и с колоездачи навсякъде. Албула. Трайл. Аха. Тук. Виждам много добре. Няколко бързи снимки. И продължавам към Малоя. Малоя е последния проход в моята програма. Там ще спра за кафе и за релакс. И закривам програмата. Швейцарски Алпи, август 2023 година.